Така, приятели, равносметката е почти 5 км. Пак сме вече тук в Суходол, почти в центъра, квартал Суходол, София. Помолихме се, близо 1 литър вода, двамата почти сме изпили. Много приятна разходка, много топло, много нагоре, много надолу. Съзерцавахме хубави работи, Кобила с конче. Остават 500 крачки до 7000. Остават ни 500 крачки до 7000, които ще ги навъртиме. Сега минаваме през Фреша и се прибираме. Трябва малко повече от Фреша само. Да. Седнахме тук на една пейчица. Зарадвах се на пейката като малко детенце на близалка. Кажи им нещо на хората, тати. Да повече разходки да правят, нали? Да. Защото е полезно. Така. И си мийте зъбите. Айде, живи здрави до после.